Извинете. Здравейте всички, аз съм Чезари. Това е май четвъртият епизод на Gangster Vegas 4. Не да, ама пак бъгна. Просто бъгна. Тавелета бъгни, това се знае. Само бъгове ми правят тук. Ти я не ми дигай ръце. То ми дигаше ръце. Айде сега да си ги вдига. Дави нагоре. Чак от другата улица ли ме видяхте? Как? Абе, ти какво правиш? Бем. Не. Абе, какви са тия полицаи, бе? Какви са тия полицаи? Сигурно ужасни. Хвърли по камиона. Хвърли по камиона, де. Айде, де, нема да го гона са. И са той ще завие, нали? Не, направо. Хоп. Честит рожден ден. Добре. Честит рожден ден. Ой, аз имам рожден ден. Добре, супер. Ела, бе. Хвали по буса. Добре. Майя, това се обърка. О, дяволите! А по този дига ръцете, че му откраднах колата. Какъв е този човек? Който човек? Аз взимам колата и почва да ми вдига ръцете. След ще го арестувам. Ще го арестувам, иска ми се. И без това е голем шишко. Не, даже по-голем шишко. Отминах хубавата кола. Ей, имам един въпрос към вас, но аз го знам. А в GTI, коя е най-бързата кола в GTI? Ако някой знае, просто да пише в коментарите. И аз на него ще му пиша. Сигурно. Евентуално ще му пиша. Да или не. Ще му пиша да или не. Давид, и за тебе има хеликоптер, ето. Добре. Не го взимай. Аз изех един. Карам го. Сега ако потъне, си взимам другия. Идеалните. Не. Другия двой. Тичай, преди да видя това. Да, си взема самолет. Добре, ама къде ме спавам сега, бе? Аз спам. Сега къде се затриха, аз не знам. Аз знам, Бързо. Тук ли е хеликоптерчето? Няма. Хеликоптера няма. Поне имам самолет. Ако говоря тихичко, моля да ми извините. Абе, нама ли та шопска... Аз исках от началото да снимам на Gangster Vegas, като почнах да играя. Тоест, евентуално да. Веднага като почна да играя. Но мисиите са много скучни. Извинете. Ще се прозрявам. Но просто при няколко часа си дойдох от училище. Сигурно преди 2 или 3 часа. Аз и до тук ще кацна маничко. Не се разбивай. Моля те. Аз мога да направя едно смешно видео. Но ако някой иска да гласува, да знам дали вие искате. Важното е вие да искате.
скачай от тук. Давай, давай, давай. Надолу, надолу. Не, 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 моля. Моля те, не завивай. Моля те, не дей. Не! Давай, давай, давай. По дяволите! И това ли не ме хареса? А ти харесваш ли ме, бе? Не? Добре. Окей, окей. Аз също не те обичам. Чакай, бе, рейсче. Не. Абе, вижте, че има човек на пешеходната пътека и ми се изпречва на път. Абе сега за болница за 7842 трябва да плащам. Яди. Нищо, че имам 120 000. Аз мога ли си купа кола, поне това да го направя? Дано ви. Щата бик. Щата бик. Казваш щата бит? Аз мога да си купа и двете. И двете. Я? Аз искам тая. Ай, куп. Тая. Да, Тая. да. Аз ще си купа тази. Хора, вече имаме маска. Я Панталони. По дяволите, 29 диаманта, какви са тези хора? Само как изглежда. Айде. Само как изглежда. Само как изглежда. Само как изглежда. Гол с маска. С маска и е гол. С маска и е гол. Приятели, като станах VIP, ще купим ето това. Това е за... това вече е супер. Добре му стои. Много добре му стои. За панталон имам ли? Няма ли някой да тича, бе? Добре, тук тичаш. Ама това са на пожарникар. А тук си тичаш. Да. Мога да си купа това. За доктор. Купи го. Не имам пари. Дай пари, ма. Изпрати ми пари. Изпрати ми пари. Ние наистина играме заедно. Изпрати ми пари. Не. Изпрати ми пари, бе. Нямам пари. Мате, я си искам да маска. Купи си. Нямам. Сега да видим. Вижте. Имаме ли мисии важни за минаване? Сега ще видим. Само парашютизъм ли? Парашути ми трябват. Добре, вече нямаме пари. От толкова много неща, толкова доста похарчих. Какъв е този скутер, къде го имаш? Имаме това. Моля ли си купе това? Абе, спускай се. И на парашютизъм ли ще си с маска? Добре. Добре, аз съм бързо. Вижте колко съм бърз. Бързо. Айде надолу. Добре. Така се изкарват пари. От парашютизъм. Втора тренировка ли има? Батър, може да си от тази купа. Мати, може. Давай, не! По дяволите. Много пъти вече го казвам. Добре, още два. По дяволите. Така. Свършихме ли? Още 2 тренировки трябва. Добре.
който гледа клиповете на Доктор Крафт, да пише в коментарите. Или геймъри, като мене. Геймъри, да. Просто геймъри като мене. Готово, изпълнихме мисията. Или има още една? Минахме мисията. Супер. 19 000 от 10 тренировки за парашутизъм. Добре. Кога ще ни викат за мисията с извънземните изводи? Приятели, след 4 минути приключвам. Нека с снайпер. Да стреляме с снайпер. Кой ще плаща за една пушка толкова пари? Има стая! Да. Как стига? Покажи ми. Дано да я има. Старт! Колко пушки трябва да купа? Нямам пари за панталони. Нямам пари за панталони, бе. Човече, не. Това е за VIP. Това е за VIP. И това е за VIP. И това е за VIP. И това е за VIP. Това е за VIP. Това е за VIP. Това е за... Не е за VIP. Не е ганг. Блузи. Блузи може ли? Мога да го купя. Сколько? Let's go! Мога да си купя и тениска, ама нямам пари. Да, нямам пари. Що не ме пуска на мисия, бе? Що не ме пускаш? Там спиш. Къде е пушката, бе? Сега ти на честната игра, нема я. И си гледай твоя таблет. И ми изпрати пари. Не мога. Изпрати ми пари. Не мога. Що? Нямам пари. Им по дяволите. Некой ми изпрати пари. Кой? Не патрони. Патрони ми изпрати. Пише, че ми е... хора, вие това не го виждате, понеже просто е такъв клип. Просто така снима приложение. Да. Малко пари ми е пратил. $5 ли, бе, човече? Кол? Имам и... толкова... Не имам парашут. Пише, че ми е изпратил Дани. Дани ми е изпратил пари. Супер. Ти ли бута моториста, бе? Какъв е този човек? Какъв е този човек? Аз след 1 минута приключвам, приятели. Опа! Хеликоптерче! Има и за тебе хеликоптерче. Той е щупен вече. Там не може да... Ето, пищи! Голи ще карам се. Окей. Добре, ще караме голи. И това е покупа. Ще кацна във водата. Шегувам се. Сега този хеликоптер ще го паркирам ето тук. И взимам другия. Не! Ето. Един друг. Готово. Взимам то. Вижте колко бързо лети времето. Чакайте само да кацна на тази сграда. Там и свършваме клипа. И така, приятели, дано клипа да ви хареса. Ако е така, абонирайте се и ударете по едно палче. И това беше всичко от мен. Чао. Чакайте малко.